солидното представяне на Хебър продължава и с победа срещу Локомотив София. Минимална такава. Господин Пенев, поздравления на първо място за успеха тази вечер и за добрата серия, която продължава за Хебър. Как се справи вашия тим срещу Локо София? Ми добре се справи отбора. Играхме добре, създавахме и добри положения, в които поне едно трябваше да реализираме. Поне 0 на 2 мача. Така вървеше, че трябваше да вкараме гол и по-спокойно завърши матч. Но като цяло контролирахме играта и съм доволен. Усетихте ли в даден момент нуждата да подсигурите позитивния резултат и спрямо смените, може би физическия ресурс е поизчерпал? И това, и разбира се, според както се развива матча, се налага в определени моменти да се промени. Тактическата постройка, така че това не е нещо ново за мен, така че ситуацията го изисква. Продължавате с много солидното представяне в защита. Само два допуснати гола все още на първо място. Все още има много мача. Все още, да, от 6 мача. Да. Но все пак, къде е ключа към така стабилната защита, работа, която носи е дивиденти? Колко пъти да повтарям? Всичко е свързано с една работа ежедневна. Ежедневна, една максимална концентрация, отдаденост на футболистите, да бъдат отговорни, професионалисти. Его, полега нещата се случват. Вашия син тази вечер се превърна в герой. Не знам дали ви харесва такова определение. Все пак той човек, който реализира победното попадение. По-специален момент, вярвам, за фамилията. Точно така. Значи специален момент е първо за отбора, което е много важно. Всеки един е част от този колектив. И без значение кой вкарва, кой прави асистенцията, кой ще чисти от голината. Това е една отборна игра и по този начин трябва да продължаваме. Продължава ли да прогресира Хебър като игра, като резултати и близо ли е до максимума на възможностите си или още не се е стигнало до там? Това, което виждам и наблюдаваме, че отбора прогресира, разбира се, развива, но не сме достигнали до най-доброто ниво. Те първият ни предстоят още по-добри игри, по-добри мачове и всеки един от тези футболисти в името на колектива да даде максимум от себе си. Показа Хебър, че може да създава проблеми на всички, да стига до позитивни резултати. Сега предстои двубой срещу един от лидерите, срещу Локомотив Пловдив. Би трябвало това да продължи. Ние създаваме ситуации за гол, разбира се, и се опитваме да пречиме максимално, когато ни атакуват. Но в момента е по-важно момчета как се възстановят за следващия матч. И това е след това. От утре ще ги мислим следващите противници. Благодаря ви, поздравяйте още веднъж.